Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Скоро не сме правили телешко месо, ще направим тази телешка кайма. На едни много интересни ролца, които ще изпечем във формата, в тези форми, в тези купички две, което виждате, едната квадратна, едната кръгла. Какви продукти ще са ни нужни? Ще ни трябва телешка кайма, ще ни трябва една глава лук, магданоз, 2 яйца, кисело мляко, кашкавал или някакво друго сирене, което е хубаво да бъде нарязано на слайсове, лаваш или някакви плоски питки, които да може да навием и да напълним. Подправките ще бъдат следните: черен пипер, кориандър, който желая може да сложи кимьон или някаква друга своя любима подправка. Тук има червен пипер, сол и малко индийско орехче и куркума и магданоз, разбира се. Започваме с нарязване на лука. Лука нарязах на по-дребни парчета и сложих в блендера. Реших да използвам блендер за по-голямо удобство, защото тук е добре да бъде наситнено всичко, което ще сложим. Така, слагаме магданоза. Използвам половината връзка само. В блендера ще сложа също така подправките и солта, да може всичко да се умеси по-добре. Ще сложа и една лъжица кисело мляко. Киселото мляко, освен хубав вкус и лека киселина, ще спомогне за по-доброто блендиране. И така, скъпи приятели, вижте каква интересна смес получихме от лука, магданоза и подправките, която ще използваме сега, като умесваме каймата. Пресипах каймата, отгоре сложих сместа, която блендирах, и сега трябва да я разбъркам добре. Трябва да се разбърка много добре, за да се получи една хомогенна смес. Помесих вече каймата в купата и така ще оставя в хладилника за половин час да се овкуси. Каймата вече е престояла половин час и вече е овкусена. Изваждаме лаваша, а вие, както казах, може да ползвате питки каквито си пожелаете. Може да бъде тортиля, може да бъдат някакви мексикански, каквито ви е кеф, каквито имате. Взимаме от каймата количество, колкото едно пивте, около 100 грама, и разнасяме по питката, така че да има навсякъде. След което навиваме стегнато руло. Да се получи нещо такова. Започваме следващата питка. Вие преценете колко кайма да сложите. По-малко, повече. Разбира се, не трябва да бъде прекалено много, да отговаря на дебелината на питката. Навиваме и следващото руло. Третото руло. Режа на половина рулата веднъж и половинката още на половина. Да се получат 3-4-5 см такива рулца. Според купичките, които имате, може да направите по-дълги или по-къси. Взимам една купичка, в която хартия за печене съм намокрил и дъното съм намазнил с олио. И вътре нареждаме прави нашите рулца. Плътно едно до друго. Едната купичка се напълни точно с тези 3 рула, което натискате ги лекичко, така да се раздуят, и е готово за печене. И така, скъпи приятели, ето двете купички вече готови. Фурната загрява, трябва да бъде загрята до 180 градуса и на 180 градуса ще печем около 30-40 минути.
след което ще ви покажа какво ще направим. И така, това са след 40 минути ролцата, вече изпечени, може да се каже готови. Едното ще го покрия просто реших само с кашкавал да покрия едната купичка, а другата ще направим друго. Тук съм разбъркал яйце с 2 лъжици кисело мляко и малко индийско оръхче. Сега ще добавя куркума. И ако искате това нещо, може да го пропуснете. Ще добавя малко куркума за цвят и по-хубав вкус. А между другото, трябва да сложим и, вече сложих всъщност, и една щипка сол. Сега ще настържа на едро от това сирене. И с тази смес, която се получи, ще залея ролцата в купичката. Малко да влезе навсякъде. И така ще може да сравним каква е разликата, когато има само кашкавал и когато е с тази смес яйчено млечна. Ще видим кое ще излезе по-интересно. Така, връщам обратно двете купички в фурната да се дозапечат. Ето, скъпи зрители, това са вече изпечените купички с ролца, които в момента са много горещи. Ще ги изчакам мъничко да изстинат и ще ги дегустираме. Ролцата изстинаха достатъчно, топличе са още, но изстинаха, така че да може да ги опитаме. Ето сега първо ще опитам едно от тези, които са само с кашкавал отгоре. Вижте как изглежда отвътре. Искам да ви кажа, че е много вкусно. Супер! Сега ще взема едно от тези. Вижте как изглежда. Което има отгоре и яйчена смес. Сега ще го срежем с нож в средата, за да може да се види как изглежда отвътре. Ето, скъпи приятели, вижте отвънка яйцата, каймата, вътре ролото. Невероятно вкусно. Просто казвам ви, това е едно много вкусно нещо. Нищо трудно няма, видяхте. Всеки може да си направи. Ако ви е харесало видеото, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!